какво става, патоци? Отново сте с Дани Русев 11. Аз съм господин Шилетелиев, ще покажа влизане в Жигула. И днес ще се опитаме да караме колата от тавана. Ще сложим някой доброволец и да видим какво ще стане. Абе, извиняйте, вие от Balkan Drive ли сте, бе? В днешния епизод ще има много смях, много гоненици, много караници и накрая ще се качим 4-мата върху тавана и ще се опитаме да караме без шофьор. Дали успяхме? Гледайте до край. Не, испански ли ми говориш? Ей, тук е някакъв пиян, виждам. Красиве. Ще щупе тази телевизор. Але. Тук е забранено снимането. Олили. Там гаси телефона, защото наистина ще ти биеш, тайга. Гаси се. Сташе, Да. тук няма да идва. Тук няма да Да ти да снимам. Няма да снимаш тук. Ще отиди телефон. Аз види Balkan Drive какво прави на поляната, защото на пътя не ме дават да карам. Ще им покажа какво става на нивата. Камера работа. Обичам секса! Само че не кекса, яйцата са вътре, а на секса са вънка. И патенца, не забравяйте от мен, Мартин Дявола! На кекса яйцата са вътре, а на секса яйцата са вънка. Какво искаш? Нима вземем пари от един, ама той е умрял. Чакай, спри малко, хабиби. Давай. Да! Това е пътя за морето на Каей. Наляво! Окей. Там след кръговото наляво! Добре. Стана ли? Стана нещо. Остана, аз не съм снимал, дай пак се. Сашко, Чакай. Махни. Чакай. Снял дясно. Те няма. Да отвориш малко. Абе, ти на курсови шофьорски ходил ли си, бе? Ще слеза от камера и ще те прибия. Кой ти даде книжка, бе? Бокук! Нищастник! Я се отби вляво да ти майката. А по принцип майка ти къде е? Бих искал да се повозя с вашата кола и то на тавана. Има ли възможност някак си да падна и да се отсърва от проблемите? Ами, по врат или по гръб искаш? Минимум кот както падна, тъй ще стане. Или вашето солство? Да, ама трябва да залепим. Благодаря ви, Balkan Drive, торете го тука. Ама господине, Господине господине има болчи, господине. Знам! Първо на земята, после на колата. Има болчи, господине. Деля да кажеш. Ей, гледал съм във Фейсбука Balkan Drive, вижте голяма работа, бе. Благодаря. Ще много го обичам. Ние тебе. Ми, дайте ми една шапка и на мене Balkan Drive. Ами свършим и тиксто. Ти тиксо много яко. Ма не го боя. Я дай там отзад Не малко. знам какво ще Ще цензурирам. дадеш часите. Той не може да се цензура, той на всяка секунда каза глупост. На всяка секунда. Не мога да цензурирам после, момче. Мен ли, бе? О, Бесал съм устата, бе. Бачам го. по е хубаво. Ще чупиш радио. Тук съм. Я го лъпне. Тук съм. Ай каже А на антената. Аре,
С събу. Така, тук сме почти готови. Направо стана, както казва Алекс, бетон. Бетон ли? Цимент. Виж го друме. Ей, Демоне! Да не ловиш ли? Мога. Айде. Ела. Опа. Дай. Абе, дай шапката, бе. Дани! Ей, дай шапката. Данио! Дай шапката. Дебито! Абе, он е дай шапката, бе. Абе, без шапка не става. Дебито! Ей! Абе, дай ми на шапка, бе. Абе, без шапка не става, теб кой те снима? Дай тук шапката. Айде, дай му шапка. Абе, дай шапката, бе, пи***. За какво е зе? Ей, ще слеза, ще окуся градината без тебе. Мини за очилата. Моля очилата тогава. Абе, дай шапката. Дай очилата. Айде, дай, ама шапката първо. Айде, Дай му очилата. айде, шапката. Би си майката. Давай, Данио. Дай очилата, Харпун. Камерата снима ли? А, Ей, той на Балкан Драйв да вариш е голяма работа. Ей, колега да ни падна. Ей, ти Балкан Драйв е голяма работа. На море с Балкан Драйв. Ей, много ми хубаво. Балкан Драйв. Страхотна работа. Кет ти море, кет ти нива. ето. Опит е успешен, колата се движи, той я кара. Маркинчо, завивай! Маркинчо! Ей, жираби да ме види! Ех, много ми хубаво, Балкан Драйв, благодаря ти за хубавия успех в живота. Дали има пригази? Чакай! Няма чакай! Где ми Балкан Драйв? Ей го! Балкан Драйв! Поставе, Целенин! Пасеш ли кравите още? Ти отеми на морето, ти си паси кравите! Се опитам да го хвана. Оп! Чаето завия малко. Ей, това е истина. Балкан Драйв, най-доброто. Балкан Драйв! Зорво, жени. Ей, това е морето! Ей, това е морето! Моите приятели, отиваме за морето тихо мълком с една амфибия, руска, ама пък ще стане перфектно, гарантирам ви. Сега отиваме към една хубава река Сенкевица. Ако след малко някой ни спре тази амфибия, ще паднем в язовир Сенкевица. Вярно е там. Което много не е много хубаво. Има, движим се. Нямаме нужда от шофер. Ох, обаче как разтегнах. Без малко ще отидем за манатарки. Абе, без малко щяхме да варим. Времето е много забавно, трябва да го правим друг път. Изкефи ли са? Яко. Клипът свърши, ти виж. Искам да кажеш всички да се абонират за канала на Дани Русев 11. Всички да се абонират за Дани Русев 12. 11 ли бе? 11. 12. Ко да кажа? Кажи прахосмокачка. Паскувачка. Презерватив. Прасафит. Следвайте го за повече видеоклипови Numberland. Чухте го? Абонирайте се с камбанка Дани Русев 11 за още подобни видеа. Ай, чао! И още една кува моя пока. Сачко! Дами и господа, пускайте се отпуска за следващият епизод, защото къртим нивки. Дани Русев, шампионът на Гимхана, срещу Гергана, габровската фризьорка с туманени нерви, готовност да покаже стил и маневри. Обаче има уловка. Дани ще се окаже в клопка. Ще овладее ли завоя? Ще остават ли конусите в боя? Русефленд е на върха.
хаос, смях и скоростта. Хей, бебче, искаш ли яйчицата да са отвънка? Искам да лайкнеш и сабскрайбнеш с камбанка, че иначе ще белиш луканка. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.